Здравейте, от Агроградина ви представяме стартов пакет с семена микс органична градина, който съдържа торфени кутийки, които са напълно подходящи за направата на разсада. Те са биоразградими. Тор за разсади, съдържащ микро и макроелементи, приложим както листно, така и чрез капково напояване. Органик семена домат Сан Марциано, аче, пипер жълта камба, краставици Маркет Море, боб френски диор, тиквичка, както и копър комон. Пакетът съдържа също така универсален торфен субстрат, подходящ за всякакъв вид разсад. Ще откриете още стартови пакети и колекции на нашия сайт Агроградина.bg, както и на физическия ни обект в град София, квартал Суходол, улица Траян Танев, номер 30.